Отдръпнала ли се държавата от краищата на страната ни? Това се опитваме да разберем в журналистическото реалити България от край до край, в което ви показваме как живеят хората по сухопътните граници на България. Тръгнахме от Дунав, за да стигнем до Черно море. В предишния епизод, в търсене на съхранения дух в земите около северозападната ни граница, стигнахме до изпепелявания и съграждан 6 пъти Чипровски манастир. Че даваме родната земя, вие паднали в брана за българската свобода, вечна слава вам. Недалеч от Чипровци срещнахме двама най-добри приятели, от които научихме урок по оцеляване. Ти си голяма работа, като кълбоите си. А на колко си години? 68. 68. И виж, като младо момче си. Браво на тебе. Това е много хубаво, което каза. Борим се като Водата с бреговете. Какъв е водачо, такъв не е карачо. Разбираш ли за какво сакам да ти кажа? Продължихме на юг по западната граница на страната ни и стигнахме до красивата Берковица. В градчето, сгушено в планината, се срещнахме с 20-годишната Мадлена. Тя учи в София, но често се прибира в родния си град. Дала е дума, че няма да напусне България. Доста мои приятели се махнаха, защото смятат, че така е по-добре за тях. И не знам, ще видим, времето ще покаже. Дано някой ден да се приберат. Помагам на родителите ми, защото мисля, че така е редно. След като са решили да направят собствен бизнес и да решат да инвестират парите си в нещо тук в нашата държава, мисля, че съм длъжна да им помагам. А така като гледаш Берковица, дали запада според теб? Според мен да. Защото просто няма кой да мисли за младите хора. Според мен, като за начало, трябва нещо да се направи с образованието, за да могат децата да не ходят, след 7 клас да не ходят да учат в Монтана, а да си остават тук в Берковица, защото мисля, че не е редно. Имаме 2 гимназии. Тази година дори няма да могат да съберат за по 1 клас след 7 клас. Значи, ако продължава така, до няколко години няма да има изобщо деца и няма да има и класове, сигурно. Това не е ли тъжно малко? Тъжно е много даже. Онзи ден в 10 клас говорим за патриотизма. Помолих да напишете сет по тази тема. Всички мои ученици намираха извора на своето вдъхновение и на своето родолюбие в миналото. Никаква перспектива за днес и утре. Изцяло в миналото. Сега отиваме на върха Калето, където има късноантична римска крепост. Но по-важното е, че оттам се вижда целият град като на длан. Аз виждам в чужбина как е. Там селата са подкрепяни така, че хората да останат в регионите си. А тук е обратно. Няма логика целият живот в страната да се съсредоточи в 4-5 населени места. Какво да правим с тая останалата наша красива земя? Наистина помнят баба ми, да ми е жива и здрава вече на 98 години. Бог казва е плювнал тук. Да. Така ще го запомня този израз. И какво? Ние го зарязваме. Така. Да има пущинак, да има треволяк. Цялото ми семейство е в чужбина. Цялото? Майка ми и баща ми са от 13 години в Италия. Брат ми е в Париж. Племенника ми е в Лондон. Това е. Правихте много години страхотен рок фестивал в Берковица. Да. Ти си един от основните мотори. Защо спряхте? Поради тази причина. Значи, финансиране. Културата никога не е била важна за нашата държава. А рока е култура. Дори ако говорим за него само като антидот на чалгата. Аз вярвам, че фестивалният туризъм е изключително важна част от
туристическата индустрия. Музиката е любов, освен това. На римското кале над Берковица има стъпала, които са в буквален смисъл от римско време. Правили са ги легионери. Много любопитно, наистина много интересно. Продължихме на юг, минахме край Годеч и се отправихме към митичния скален разбойшки манастир. Според някои автори той е издигнат в твърдината през 13-14 век. Според други е на мястото си от 15-то столетие. Момчета, успяхме да го намериме, поне да го заснемем. Крий камерата, статива. Снимай, поне да има смисъл да дойдем до тук. Много е красиво наистина, но дъжда ще ни спре. Няма как да продължим. Момчета, трябва да се връщаме назад. Ева. Какво ти е мнението? Ти видя през визиора манастир най-добре от нас. Как изглежда? Красив ли е? Красива е цялата планина, местност и манастира. На такова място вече. Е красиво, да. Отправихме се към най-западната точка на страната – село Бубешино. До там няма лесно проходим път. Единствено красотата компенсира липсата на цивилизация. Вашето село е на границата, последното, нали? Да, последното. Няма други села вече? Нема. И къща нема друга. И човек нема друг тук. Сама съм. Самичка. Да. А я кажи, от какво имаш нужда? Имам нужда от... пари са ми малко. Парите? Парите. По инвалидност съм на много слаба работа някъде. А телевизия имаш ли? Как разбираш какво се случва по света? Не разбирам това новини много, но телевизията ме крепи. Добре, ама сега цяла пролет нямам телевизия. Викам, защо? При телевизор съм без телевизор. Нимаш новини да си гледам, ни нищо. Има някакъв проблем с антената ли? С антената. Направо само с антената, не от телевизора вината, да. А от антената. Дай да опитаме да видим какво можем да направим. Дали можем да помогнем нещо. Да опитаме. Ние не разбираме много, ама да пробваме. Има ли някакъв шанс да се оправи антената? Чакай, я да видим. Браво, бе! Успяхте да оправите телевизора на жената. Ма вие сте страхотни, бе. Браво, браво, момчета. Виж, оправиха ти телевизора, момчета. Да. А ти толкова го мислиш този телевизор. О, мани, разболеме. Сега ще имаш какво да си гледаш. Браво, момчета. А те какво живеем? Холивката. Държавата май не мисли за това, че ти нямаш хляб. Не ги интересува. Да. Не ги интересува. Нема на кого да се оплаче човек. И сега това село дали ще изчезне? Май. Старите измреха. Да. Децата побегах. А на морето ходила ли си? Не. Никога? Никога. Никога не си виждала морето? Не. А как си го представиш? Знам дека е хубаво, децата ми разправят. Тук вълци няма ли? Да, има. Има вълци? Има вълци. И зимата не те ли е страх? Не ме е страх. Гърчева бабичка няма да ядат. То не е сигурно. Овчаре, кога беме, много беме зле с вълците. Брани ми се като от... Така ли? Много нещо. Ма ти вълк виждала ли си? Как не съм? Баба Нада ще ни даде ключ от църквата. Църквата, която е последна на граничната брезда, от другата страна е Сърбия. Символично звучи и ми харесаха думите и тя каза: църква е ключ от църква се дава на всеки. Доста красиво звучи.
Я да видим сега. Това ли е ключето? Благодаря ти. Сега ще го върнем, ще отидем до църквата и ще го върнем. Благодаря. Всичките одите. Всичките ще отидем, да. А това багаж защо носите ли? Това не е багаж, това е камерата. С това те снимаме. Да. Значи казваш, хващаме тази пътека и после надясно, така ли? Да. Към църквата. Добре. Страхотна миризма на билки, навсякъде ухае на билки. Не ми казвайте, че това е границата. Наистина ли това е границата? Вода и въртел и малко овча вълна по нея. Добре. Наистина страхотна църква точно до границата. Може би на тази западна граница на България. Това е църквата, която е най-близо до мястото, което е извън България и което въвежда България. Това е ключът на баба Нада. Сега с екипа ще влезем в тази църква. Наистина сме развълнувани, защото пътя до тук и самата църква са изключително красиви. Чувствам го като свещенодействие. Десетина крачки от църквата до границата. Виждате тези изсъхнали клони, всъщност са границата на България. Много лесно е човек да ги прескочи и да излезе от България. Не, че ще е някакво геройство, но се замислям дали пък не е лесно и човек да остане и да поема отговорностите, които са нужни. Виждаме и баба Неда с екипа Баба Нада. Виждаме баба Нада и си мислехме с моя екип, че всъщност и това, което се случи в Аспарухово, е страхотен пример за доброволчество, но като че ли млади хора могат да тръгнат по селата, организирани по някакъв начин и да се срещат с тези възрастни хора, защото тези възрастни хора са носители на много истории, на памет. А те си отиват си с тях и селата. Вече веднъж или два пъти го казах, може би такова е времето, такава е епохата, може би така е редно тези села да си отидат. Според мен не правим нещо правилно, за да си отиват тези села, но поне да ги запазим в спомените на младите хора. Доброволци, които да обикалят по тези села, отиващи си и да помагат с нещо на тези възрастни хора, като баба Нада. Останали сами, но като че ли не самотни, с много спомени и с надежда от това, че живеят в България. Следващия епизод в село Банкия Трънско, минерална вода, полезна за очите, извира от всякъде, а селото умира.